Ти си моя Бог, няма друг като теб. Ти си моя Бог, създал си мен за теб. Happy birthday, happy birthday, happy. Happy birthday, happy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. Happy birthday, happy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. Ти си ми залеза, пътят към вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. Ти си ми изгрева, ти си ми залеза, пътят към вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. Аз когато хваля тебе, жив съм и чрез теб единствено аз дишам. Само с тебе мога да мечтая, всичко е възможно с тебе, зная, зная. Съм твое дете и в твоето сърце винаги пазиш ме. Да, аз съм твоят син, с теб ме победим и заедно вървим. Аз съм твое дете и в твоето сърце винаги пазиш ме. Да, аз съм твоят син, с теб ме победим и заедно вървим.
Аз когато хваля тебе, жив съм и чрез теб единствено аз дишам. Само с тебе мога да мечтая, всичко е възможно с тебе, зная, зная. Аз когато хваля тебе, жив съм и чрез теб единствено аз дишам. Само с тебе мога да мечтая, всичко е възможно с тебе, зная, зная. Аз когато хваля тебе, жив съм и чрез теб единствено аз дишам. Само с тебе мога да мечтая, всичко е възможно с тебе, зная, зная. Аз когато хваля тебе, жив съм и чрез теб единствено аз дишам. Само с тебе мога да мечтая, всичко е възможно с тебе, зная, зная. Ти си ми изгрева, ти си ми залеза, пътят към вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. Ти си ми изгрева, ти си ми залеза, пътят към вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. Аз когато хваля тебе, жив съм и чрез теб единствено аз дишам. Само с тебе мога да мечтая, всичко е възможно с тебе, зная, зная.
Ima
Кураж! Създал си ме да те издигам, създал си ме да те създал си ме да те хвалям, създал си ме да те издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Добре, така. Сега. Изпя една песен, какво ще пожелаеш на най-новия член на семейството за годините, които му предстоят тук на земята? Браво на моята принцеса Мирая. Първо, съдено по ми е изпратено в живота. Много я обичам. Изповядвам върху нея и техните родители цялото благословение. Да се на първо място в пътя Господен, защото това е най-хубавото. Да сме в пътя Господен, да са живи и здрави и много да се радват на моята принцеса. Амин. Алелуя. Айде сега направете размер тялото да изпее той една песен, а ти държиш малката си. Айде продължете същата песен. Айде същата песен. Вие тази по-нагоре. Създал си ме да те издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Създал си ме да те хвалям, създал си ме да ти издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Създал си ме да те издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Добре, сега дядото ще се моли, защото бабата не знае, той това ще се моли. Какво ще пожелаеш на нас? Пожелавам на нашата принцеса щастливо детство и здраве в дух, душа и тяло. И да се радвате Господа.
с цялото си семейство. Амин, амин, амин. Добре. Нека благослови. Нека намерим прекрасната на памет и дядото. Сега, другите баба и дядо, те са готови вече. Къде е Мария? Тук е, Мария. Айде сега сте. Предайте щафетата на там, да видим те какво ще кажат. Сега, по десетобалната система от 1 до 6, с колко ги оцеляват? Добре. 11. 11, добре. 6, окей. Разбрахте ме. Добре. Пак присъства на дамите, добре. Виждаме, че днеска сме джентълмени. Така. Добре. Най-щастливата баба. Защо казвам най-щастливата баба? Защото тази баба има 3 момчета в къща. И изведнъж дойде едно момиче и така се промени цялата къща. Стана по-красива и стана по-така. Добре, айде да видим бабата. Тя ще изпее една песен. Митко, приготви се и внимаваме. Даваме ти почи. И цялата слава отдавам на Тебе, Исусе. Ти си достойния, мощния Бог. Благодаря Ти, Татко, за вода, Бог, в които, Господи. Благодаря Ти, Татко, за това нещо, което Ти си направил чудо с Мария. Мирая, моята принцеса, Татко, и цялата слава отдавам на Тебе, Татко. Пожелавам и, Татко, винаги в Твоя свят път да бъде и пътя да си извърви, Господи. И винаги, Татко, да Те хваля, да Те величай. Отдавам цялата слава на моята принцеса Мирая. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Татко святи. Достоен си за хвала. О, святи Татко, цялата слава е за Тебе, Исусе. Мощен си, силен си, могъщ Бог си. Благодаря Ти, Господи. Честит рожден ден на моята прекрасна Мирайка. Благодаря Ти, Бабо. Тази дата святи това на всеки ден да Те се усмихни. От 1 до 10, добре, чакай се. Дядото и той ще изпее една песен, ама не се отивайте, не? Така. Добре. Същото. Браво. Само, че акомпанимента малко по-слабо. Отдаваме Те почи. Чест и слава, издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, подаваме Ти почит. Чест и слава, издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш. Велики си, чудеса извършваш Ти, няма никой като Теб. Няма никой като Теб. Ора камдара самне Тес, Боже святи Татко небесен, ние Ти благодарим за този дар, който удар от Тебе, Исус. Боже, благодаря за Твоята слава, за Твоето присъствие, за Твоето помазание, което се върху всеки един от това място, Исус.
Благодаря ти, Татко Небесен, че ти ми даде, Боже, да съм най-щастливият дядо на света, Боже. Но на първо място, Боже, ти винаги правиш сърцата ни да бъдат меки, Боже, да виждаме нещата, които ти вършиш, Боже. И аз си благодаря, че твоята воля, Боже, е върху мен, домът ми и децата ми, Боже. Благодаря ти, Исусе, Татко Небесен, за моя син Богдан, за Анелина и за Мирая, Боже. Боже, Татко Небесен, аз ги оставам в твоите святи ръце, Исус, защото само в Тебе, Исус, ние сме благословени, изцелени и помазани, Боже. Боже, Татко Небесен, благославни, Боже, наистина те да тичат, да бягат, Боже, като люди днес се изморят. И винаги, Татко Небесен, ти да си с тях, около тях, вътре в тях, Боже. Да бъдеш тяхна навигация, Боже, както си казал Словото си, Исус, че ще изпратиш утешителят, който, Боже, света нито го познава, нито го вижда. Ти си казал, че той ще живее във вас, той ще пребъдва във вас и каквото чуй, това ще говори за дивните неща. Святи души, аз те моля, ти да ги водиш, да бъдеш тяхната навигация, святи души. Помажи ги своето свято миро. Исусе, прилагам твоята свята кръв, защото чрез твоята свята кръв ти ни освободи от всеки един грях, Боже. Ти ни даде сили да вървим напред, защото ние сме победили чрез Тебе, Исус, чрез твоята свята кръв. И аз прилагам твоята свята кръв върху всеки един, Боже, на това място. Боже, ние те величаем, те хвалим, Боже, Татко Небесен, че ти, Татко Небесен, правиш път там, където няма път. Винаги за тези, които те обичат, Боже. Обичате с дух и истина, Татко Небесен. Наистина, Татко Небесен, аз те моля да ни научи да се хвалим с дух и истина, Исус, защото ти си казал слушайте. Бог е дух. Истинските поклонници трябва да се хвалят с дух и истина. Благодаря ти, Татко Небесен, за Мирая. Ще ме направи най-щастливия дядо, Боже. Наистина цялата слава е за Тебе, от Тебе, чрез Тебе и за Тебе, Боже. Амин. Амин. Благодаря. Благодаря. Колко се седнете. Така. Има още членове на семейството. Сашо, заповядай. Червения килим сега. Да видим младежите какво ще го кажат. Младежите не могат. Няма да пееш. Що бе? Аз не чух как пееш Вики. Не знам, не трябва да Знаеш ми песните, но той малко... Добре, хайде. Добре. Той няма да пее. Отче наш. Не, добре. Татко Небесен, ето аз знам пред Те, Боже мой. И ти благодаря, Боже мой, той се прицели тази, Боже мой. Благодаря ти, че тебе една година ме направи чисто, Татко Небесен. Аз, Татко Небесен, ставам пред Те, Татко Небесен. Оставам мира от Твоите ръце, Боже мой, за тяхното семейство, Татко Небесен. Ти ги води и отвъсти ги, Боже мой. Нека святите продукти на тях, Боже мой. Благославя ги, Боже мой, във всяка сфера на живота им, Татко Небесен. И нека те, Татко Небесен, да продължават, Татко Небесен, да вършат Твоята воля. Ще има трудности, Боже мой, които си смели с тях, Боже. Възстанови ги, Татко Небесен. Аз, Татко Небесен, знам, като те моля за мира, Боже мой, да направиш щастливо днес, Боже мой. Да Тебе, Боже мой, да хвали Тебе, Татко Небесен. И аз познава сега, Боже, че цялото ден, Боже мой, ще бъде за Тебе хвала, Боже. Ще пее и ще хвали Твоето славно име, Боже. Благодаря Ти на всичко това място, Боже. Амин. Браво! Браво, Сашо, благодаря. Не го очаквах, мислех, че ще бъде отче наш, но така. Има някои други хора, които искат да пожелаят нещо. Ти си Леля, няма да кажеш нещо? Бог да ти благослови. Зачита ли се? Добре. Други роднини? Забравих подаръка. Айде, за подарък нещо. Мендълсон. Алелуя! Алелуя! Вики Маус. Браво! Добре. Има още един малък човек. Къде не го виждам. Най-малкият брат. Той ще каже ли нещо? Или ще се притеснява? Да не го тормози много? Добре. То.
Не знам, отче наш. Нещо друго. Точка. Не знаеш. Като гледаш Мирая, какво казваш? Не знае. Паде ми. Пожелай нещо. Романе, сайде, ти наша превета. Колкото може. Не. Айде казвайте хората, че отиват днес на това. Благодаря за Мирая, че е тук с нас. Бог да благослови да бъде... Благодаря. Не се обаждай, под масата не се бои. Давай на там. Давай, слушай, както дойде така, давай. Забравяй. На циганска. Добре. Давай. Благослови Мирая. Амин. Амин. Браво. От 1 до 10 нула. Добре, това беше най-лошото представяне. Благодаря, може да седнеш. Окей. Не, нула. Добре, има още един човек от семейството, казва се Александър. Който се казва Александра, моля да дойде напред. Няма, не мога да си когато ще имаш деца, и тя няма да пожелая нищо, така че не знам, добре. Айде, аплодисменти за Александър. Щом Мохамед не отива в беше. Ще се премести се да бъде. Добре. Айде се казва и ние няма да спритям. Затворят се очите и добре. Добре ги благословенски. Добре, айде на той чак ще превежда. Може така. Дръж. Не се страхва. Айде. Айде една песен това. Добре, айде без микрофон. Пожелай нещо на вас. Няма да се размине. Песен тогава. Айде на немски, айде, казвай сега. Айде ме чули, дай съм. Добре, значи от 0 минус 0. Окей, добре. Добре. Така, продължаваме напред. Не дайте да бъдете кораж, да се бъдете. Добре. Има ли още някой, който иска да пожелава нещо специално на Мирая? Това не е някакъв обикновен ден, който се дошъл тук да ядеш да пиеш. Ще си дошъл да празнуваш. Виждате ли? Има ръжди. Така че... Аз искам да пожелая честит ден на Мирая. Обаче голяма отговорност имат родителите. Искам да бъдат на тях, винаги да са към Господния път, винаги да ни губят фокуса си към Господ и да научат Мирая от Господните пътища и повеления, защото това е тяхна отговорност. И да благословят да се живи здрави, най-важно да следват само Исус Христос и Бог и Светия Дух и всичко друго ще се прибави. От 10 точки 11. Добре. Да не изпуснем няколко брати и сестри. Може би някой е дошъл с специални пожелания, специални неща. Специално пожелание. Очаквам специално пожелание. Така да успех. Чуйте заповедта. Тя е малко. Един ден да го кажа. Ето Господ погласи до краищата на земята. Кажете на Сионова дъщеря Мирая. Ето, спасението ти иде отгоре. Благославя Мирая да бъде Сионова дъщеря. Бог да благослови в дух, душа и тяло
И знам, че един ден ще бъде служителка за Бога. Знам, че един ден ще прогласява името на Бога. Знам, че един ден ще ходи и ще завзима територии за Бога. Защото Господ е този, който благословя. И знаем, че тя е силна дъщеря. А към вас искам да ви пожелая Бог да ви благослови в преизобилие. Да бъдете за благословение на другите. Да бъдете за благословение на другите. Да бъдете за благословение на другите. Но на първо място да носите истинския Христос в сърцата. Да носите истинския Бог в сърцата. Да стъпите здраво на каналата. Велики и всемогъщи и святи Господи, благодаря Ти за този ден, Татко. Благодаря Ти за този ден, че Ти благослови да даде това време ние да празнуваме рождения ден на Мирая. Благославяме нея и дома Ти и цялото им семейство, Господи, според както Ти ги благославяш, Господи. Но на първо място дай им сила да търсят Тебе. Да търсят Тебе, да Те намерят в живота си, Господи, и да бъдат винаги с Тебе, Господи. Благодаря Ти, Господи, за това събрание. Да Те молим, Татко, да бъдеш с тях във всяко едно тяхно начинание и да ги благославяш, Господи. Заради славата си, Господи, заради името си, Татко, погледни, Господи, на тях с очите си. Открепи ги, Господи, с десницата си, Татко, в името на Исус. Благодарим Ти. Амин. Благодаря. От 10 точки няма да казвам колко. Добре, супер. Така. Добре. Има ли още някой, който иска да пожелае нещо? Добре. Аз ще ви пожелая нещо, което Бог ми каза сега за вас. И словото е отворени врата. Където да отидете, каквото и да направите и за нея, ще има винаги отворени врата. Отворена е вратата. Господ е вратата. През нея си минава Исус Христос. Това е да си минава. Така че бъдете благословени. Добре, пускай малко музика. Продължаваме с празника. Нека Бог да ни благослови. Чакай, че ти обратно музика. И те искат да кажат нещо. Искам да благодаря на Бог най-вече за милостта, която ни показва всеки ден. Благодаря му за нашата принцеса Мирая. Благодаря на Бог, че точно преди една година Той извърши най-голямото чудо с Мирая. Защото когато тя се роди, докторите й даваха 2 седмици живот. Взеха и кръв и ни казаха, че трябва да чакаме 10 дни за изследването. Но Бог направи така, че точно на 3-тия ден докторът ми звънна и ми каза: семейство Асенови, вие имате едно съвършено здраво дете. Благодаря му за всичко, което прави в живота ни. Добре, давай. Аз благодаря на Бог първо за моята съпруга, че изпрати в моя живот. След това благодаря за моята дъщеричка, която ми прати още една жена до мен. Благодаря на Бог за тях. Благодаря наистина за всичко, което прави, за търпението, за безсънните нощи, за силата. Искам да благословя моята дъщеричка Мирайка с пълноценно здраве, мир, любов и благодат. Върху нея и бездушно действо. Бог да ни благослови с мъдрост, как да я възпитаваме. Благодаря ви за съдните, наистина прекрасни пожелания. Пускай музиката, лекичко отварям прозорците, защото ни жега, продължаваме с празника. Дайте благослови. Изчакай малко с музиката. Pausa.
ще останат, дойдохте право. Добре. Вие идвате напред, окей? Ще започнем.
вас. Гости с другите бабрика, специални гости път добре, как да стане така, че да се виждаме всички? Добре? Някак си. Добре. Але чуваме ли се? Сега да. Сега ще можеш да намалиш децата малко по-тихо и вратата, ако може да се затвори. Добре. Сега, няма да ви измъчваме много. Или ще пеете по една песен, или ще се молите с Отче наш. Каквото може и Господ да пасти бъде. Или някоя друга молитва, която знаете не изглежда. Или любим стих от Библията. Добре, песен. Айде, кой е казал песен? Добре. Съжалявам. Така, от кой ще започнем? Кой да измъчваме първи? Жените първо да се измъчват. Добре, правилно. Взимайте пример. Братя, няма и повечето. Добре, нека да започнем от бабата ми. Вземи малката, за да може тя да каже нещо. Бабата. Радваш ли се за... Добре, сега ще се молиш или ще пееш? Ти си забравила песента. Кажи една буква, една дума от тази песен, за да се сетим. Може Битко да ти помогне, ако искаш. Създал си ме. Той е Битко. Добре, свири, добре, хубаво. Айде. Създал си ме. Нали? Пуснато ли е там? Извинявам се, не виждате ти от нея. Така ще правим. Като правим рождение на някой за мен не трябва да има подаръци. Пригответе се. Добре. Алелуя. Тук снимай. Алелуя. Дай помагайте му. Той с една ръка не може. Ти не можеш. Добре. Много се притеснявате ви. Добре. Ти ли снимам после? И една за мен. Бог да ги благослови. До година с едно мъжество. Алелуя! Чухте ли какво казва? Момченци. Амин, амин. Благодаря на подаряващите. Не свирихме хора.
да се сгодите. Алелуя. Добре, избрахте ли хорото? Тази същата е. Не се преснява. И каним всички гости на хорото. Айде. Той ли сте? Деветка. 6. Айде, почвай! Manda a câmera, tá? Bravo!
изгрева, ти си ми залеза, пътят към вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. Ти си ми изгрева, ти си ми залеза, пътят към вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба.